Здравейте! Днес се намираме в така комфортна и приятна среда, но нека това да не ви заблуждава. Онова, което имам да ви съобщя, е наличието на някои опасности през следващата седмица. Визирам последната седмица на май. През този период ни предстои да станем свидетели на малки и крупни мащабни измами, сплетни, интриги и така публични скандали. След като има свидетели, ще има и участници, ще има и потърпевши. Онова, с което можете да се предпазите от попадането в подобни ситуации, е да не бъдете наивни. Да не приемате наивно и на доверие всичко, което чувате, което ви обещават и ви говорят околните. И разбира се, да се въздържате от каквито и да било обещания, а още по-малко самите вие да си позволявате да сплетничите или да клеветите. Най-малкото, защото с постъпките си можете да попаднете в собствения си капан, а неспазените обещания могат да ви поставят в доста нелепа ситуация. Също така бъдете малко по-сдържани и потайни, тъй като откровеността може да ви изиграе доста лоша шега. Бъдете бдителни и помнете, че тайните и най-вече плановете и намеренията ви ще бъдат в безопасност до тогава, до когато не ги огласите и не ги разпространите на всеослушание, след което вероятността те да бъдат използвани срещу вас е съществена. През този период мнозина вероятно ще пожелаят и ще се позволят да влязат в образът на сивия кардинал, използвайки всяка налична информация за заплитането на интриги и заговори или най-общо така, за да я използват за да я подчинят на своите мотиви и цели. Ако не сте силни в задкулисните игри и машинации, обаче от сив кардинал може да се превърнете в сива мишка, примамена от сиренцето в капанчето. И най-добрата тактика през тази седмица всъщност е наистина добросъвестното и добронамерено отношение към всички. Ще ви е нужна също дисциплина и вътрешна честност, за да не се подхлъзнете по лъжливи идеи, предложения и обещания. Помнете, че това е период с висока неопределеност и така разгръщане на фантазиите и опасност да попаднете в капана на собствените си илюзии. Също така, добре е да знаете, че дори да ви се струва, че даден проблем или ситуации има няколко варианта на решение, ще ви бъде много трудно да определите кой от тях е по-подходящ и по-безопасен за вас. Затова може би е най-добре да отложите важните решения. Ще има и ситуации, в които пък ще ви се струва, че въобще не съществуват никакви варианти. Но най-опасният всъщност е този сценарий, при който е възможно да се подведете по погрешен или лъжлив път под натиска на чуждо мнение, под въздействие на хора, които могат да ви внушат, че това е единственият възможен вариант. Затова бъдете внимателни и най-добре избягвайте важни постъпки и важни решения в този период. Успех!